Понеже идва празникът на духа, за мен е огромно удоволствие да ви представя един млад и много успешен български диригент, който работи в чужбина, Йордан Камджалов. Само на 35, а вече го наричат магьосникът на пулта и го сравняват с Тосканини. Йордан Камджалов е български диригент със световна слава и концерти с десетки първокласни оркестри на 3 континента. На 31 години с пълен консенсус е избран за генерален музикален директор в Хайделберг и прави най-касовите сезони там. Талантът му е награждаван по целия свят. Неговата фондация подкрепя млади български музиканти. Обича астрономията. В негова чест НАСА кръщава новооткрит астероид. Добър вечер. Това с вашите интереси на математиката и астрономията е много интересно. Дали математиката не е душата на музиката? Тя е универсалният език на Вселената. Заедно с музиката, но математиката е малко по-напред в някои отношения. Тоест музиката и математика, така ли? Да. Сега, вашите учители бяха най-големите световни диригенти. Кой е урока, който няма да забравите? Работил съм с много големи имена, но моят професор Васил Казанджиев от България няма да забравя никога. Той ми даде фундамента. Но има един елемент, който ми обягваше през всичките години. И този елемент го чух и го получих и го попих бавно в себе си, бавно от сър Саймън Ратъл, който сега е главният диригент на Берлинска филхармония. Саймън Ратъл. Да. И това е доверието. Доверието е онзи момент, който промени моето разбиране и моя опит за комуникация с хората, защото видях, че с свръхподготовка, с суперпрофесионализъм, с безкрайна подготвеност, човек може да достигне 80%, 90%. Но никога няма да вземе онези гениалните 98, 99, 100% и нагоре без доверие към хората, защото когато се усети това доверие, тогава човек може да надскочи себе си. А самонадскачането е целта. Добре, не е ли диригента диктатор? Епохата на диктаторите отмина. За щастие, сега е епохата на комуникаторите. Тоест доверието е важно. Ние, българите, можем ли да си повярваме сами? Аз мисля, че това е точно фундаменталният въпрос. Аз мисля, че България се нуждае спешно от един нов Паисий Хилендарски. Защо? Защото българите са забравили какво са или нямат време да си помислят. Хората, българите и България са нещо колосално. Ние имаме огромен интелектуален, културен и духовен елит, ресурс, потенциал. Една част от него е в България, една част от него е извън България. Като вас. Но аз мисля, че точно в този кръг е ключа към бъдещето на България, защото не мога да си представя смислено бъдеще на един народ или на цялата човешка цивилизация без духовността. Тоест, нас ни трябва Паисий Хилендарски, едно ново възраждане. И който не само да напише история славно българска, не само история, но да говори за сегашното грандиозно настояще, което много българи материализират, показват ежедневно в различни точки на планетата. Много хора не го смятат за грандиозно. То е грандиозно, ние нямаме достатъчно информация, за да си го представим. Няма ден, в който някъде на планетата да няма събитие от международно значение, което да не е свързано с българин. Без значение дали в сферата на науката, на изкуството или на нещо друго, или на спорта. Защо продължавате да се срещате с български студенти? Вие сте световно известен диригент вече. Ето, на 3 юни имате с тях среща, нали така? Да, в Софийския университет в 18 часа в аулата. Нека всички да заповядат, защото аз до вчера бях студент. Аз знам как се чувстват те, знам как се чувствам аз и смятам, че знам как ще се чувствам след 20 години, ако продължавам да следвам моите мечти. Мисля, че в диалога може да родим онези сили, които да събудят в нас посоката, в онази посока, която може да доведе до възраждане. Аз мисля, че Европа се нуждае спешно от нов ренесанс, а България спешно от ново възраждане. А Европа защо от ренесанс? То е ясно. Защо? Какво изгубила Европа? Много неща. А най-важното нещо? Сега, нека да кажем, дали не е изгубила това, което вие започнахте? Връзката между всичко. Между музика, математика, астрономия, комплексният човек. Където имало в този равностранен триъгълник на наука, изкуство, философия, там се родила свръхцивилизация, култура. По този знак е бил и европейски ренесанс. Загубата на тази връзка гарантира движение надолу. Аз мисля, че навсякъде около нас виждаме сигналите на една цивилизация, която има доста значителни противоречия вътре в самата себе си. Аз мисля, че трябва да повярваме в човека.
Да повярваме в великото, в божественото в човека. Божественото. Затова ли правите музикална лаборатория на човека? Музиката не е ли лукс? Тя какво дава? Музиката е един много мощен инструмент за изследване на себе си и на Вселената. Мисля, че музиката е онзи универсален език, с който може да се свързваме с най-дълбоките пласти на човешкия ум, на човешкото сърце, в посока на душата. И там, където стане докосване, това са незабравимите моменти. Музикалната лаборатория за човека има за цел в крайна сметка да се насочи към самия човек, към неговия колосален, абсолютно безкрайен потенциал. Между другото, само да вметна, на 13 юни ще има нови прослушвания за музикалната лаборатория в София. Вие наистина ли вярвате в божественото от човек? То е факт. Вие, ако... Това какво ви дава? Каква сила ви дава това? Защото много хора не вярват. Вероятно гледат и казват, какво божествено, ние говорим за минимална работна заплата. Това е много странно. Защо? Не мислите ли? Аз не мисля, че има нужда да се вярва в това нещо. Това е един тотален факт. И когато погледнем колосите във всички култури и цивилизации, дори да вземем един Леонардо, един Микеланджело, да вземем един Айнщайн, един Коперник, това е двигател на тези хора. Да вземем един Питагор. Това са гигантите. Това са хората, които правят историята. Това са хората, които са останали в историята. Това са хората, които пишат история. И това са хората, които имат място в бъдещето. А на 35 години вече имате 3 деца и 3-те имат български имена. Как бяха? Кобрат, Рада и Зора. Какво им казвате вечер? Ако изобщо съм си вкъщи, ги преспивам с възрожденски песни и най-вече с химна на Кирил Методий. Сериозно ли го? Да. И те? Те слушат с огромен интерес и виждат тати на какво се вълнува и се възхищава. Още ли се възхищавате на този химн? Ежедневно. Ако има българско възраждане, коя е точка първа от него? Кое трябва да бъде първата стъпка от едно българско възраждане? Най-важно. Убеждението, че всички сме едно цяло, че няма никакъв шанс да бъдем щастливи, ако не сме заедно щастливи. Как мога аз да бъда щастлив, ако моят съсед е в безкрайно страдание? Това е абсолютно невъзможно. Щастието е един, в крайна сметка, колективен процес. И ако стъпим, както казах, на този път, който е според мен единствения смислен за всеки един народ, не само за нашия, и за цялата цивилизация, това е пътя на духовността. И в химна на Кирил Методий се пее напред науката и слънце. Аз бих казал напред науката, възпитанието и духовността. Това са слънцето на всяка една цивилизация и на всеки един народ. Добре, да завършим тук. От всички буквално по една дума, коя е точка първа от българското възраждане? Айде, господин Стойковски, една дума само. Най-важното нещо. Ами няма начин да не се съгласа с това, което каза колегата. И мисля, че всичко започва с химън, който той пее на децата си. Науката е слънце. Корнелия Нинова? За мен едната дума е образование. Образование, образование и пак образование. Само образована нация може да направи силна държава и силен дух да поддържа. Подкрепям напълно. Благодаря. Миглена Кунева. Той го каза чудесно. Аз не мисля, че може да се направи нещо по-добро от това, което вие казахте. Да се каже нещо по-красиво и по-смислено. Леонардо да Винчи, който споменахте. Нали си спомняте онази негова рисунка на ветровянския човек? Да. Това е основата на всичко. Ако не се случва заради хората и с хората, то просто няма смисъл. Много ви благодаря. Аз мисля, че мога да се обърна към вас с едно предложение, да, господин Василев. Изведете една минута и половина от това, което господин Камжалов каза, и го пускайте като мотивационна реч в продължение поне на един месец. Много ще помогнете. Благодаря ви. Благодаря ви на вас, господин Камжалов. Може ли всички да се обединим преди празника да поздравим българските учители, хората на изкуството, разбира на се, културата, да са живи и здрави. Това е чудесно. Благодаря ви, че поклон пред тях и така. Ето, виждате ли, за нещо се разбрахме. Колеги, И не беше трудно. И не беше трудно. Почувствах, когато рисувах Паисий Хилендарски. Защото и рисувам, между другото. Така ли? Да.
Колеги, ние вече всички се обединихме. И точно това показва. Вие питахте какво му трябва на България. Ами вярата в един идеал, в високия идеал, защото всеки копнее за високия идеал, всеки копнее за голямото, за великото в човека, във всяка една нация. Ето, ние вече сме обединени. Какъв е проблемът? По-високо билото.